Здравейте! Започва денят на живо. Всеки четвърти болничен лист се издава на здрав човек. Това твърдят от Асоциацията на индустриалния капитал. Ето защо предложиха първите три дни от болничния да не се плащат на работника. Това породи голяма полемика в обществото. Започнаха да се вадят аргументи в едната и в другата посока. Наближават избори и естествено властта каза, че не приема това предложение, но то е показателно за огромната разделителна бразда между работодателя и работника. То до някъде може би обяснява недостигът на работна ръка у нас, а може би обяснява и предизвикателствата, пред които ще се изправим по отношение на демографската ситуация в следващите години. Мои гости днес са заместник-председателят на Българската стопанска камара Димитър Бранков и Ваня Григорова от КТ Подкрепа, икономически съветник. Здравейте! Здравейте! Нека започнем с този по-общ въпрос. Има ли една такава разделителна черта между работодателя и работника? Ето сега това е поредният показателен пример. Работодателска организация, Асоциацията на индустриалния капитал, казва работниците да не получават 3 дни заплащане. Нали те трябва да се грижат за работната ръка, господин Бранков? Работодателите действително трябва да се грижат за работната ръка, също и работниците сами за себе си, за своето здраве, за здравословен си начин на живот. Сега разделителната линия може да бъде покарана и по друг паралел, т.е. и по друг критерий по-скоро. Между самите работници, тези, които си позволяват така да спекулират, тъй като очевидно имаме данни за това и статистиката показва, известна индикация дава за това. Т.е. колегите, които трябва да изработват вместо техният служител, работник, който си е взел болнични листа, тъй като много от ниска новина, разбира се, цялото условие няма да е коректно, но много от общо практикуващите лекари, GP-тата, така наречени, вместо добър ден ми посреща с това колко дни са ми необходими. Колко дни болнични искате? Това просто е реалност. Тук няма, как да кажа, поле за спор. Това се случва. Целият въпрос е, можем да спорим по числата, какви са те, тъй като ясна, конкретна индикация в тези случаи на злоупотреби, е трудно да се направи. Но народът е казал, не е луд този, който е дезелник, а този, който му го дава. Така че тази разделителна линия е съвсем друга плоскост поставена. Госпожо Григорова, има ли, получава ли се такъв голям вододел между работодателя и работника? Единия не желая да се грижи за другия, пък и другия, може би. Въпросът е тук, кой е дезелника? Защото знаем за практиката работодатели да карат работниците да взимат болнични, така че да продължават да работят, но да им плаща НОИ. Знаем за това, че когато дойде време за усилена работа на полето, често работници си взимат болнични от стандартната си работа, за да могат да поработят там. То не е защото искат да се изтощават максимално, защото очевидно средствата, които получават от работата си, са недостатъчни. Та в този смисъл аз бих полемизирала и въпроса кой яде зелник. Защото очевидно е, че има случаи, в които работници си взимат болнични и са на плажа в Гърция, да речем, но е 100% сигурно, че има повече такива случаи, за които споменах преди малко и в основата на които е работодателя всъщност. Но, да, работодателя от една страна, но не мисля, че са много тези случаи. Наистина се спекулира, но пък ето Васил Велев казва, всеки четвърти болничен е издаден на здрав човек. Как се доказва? На какво основание го твърди това, господин Бранко? Сега, вероятно колегите имат своите оценки и своята методология да го направят. Аз мога да допусна, тъй като от доста години съм член на надзорния съвет на НОИ, работил съм с статистиката на НОИ, макар че тя в случая не е достатъчна. Но преди това нека да се съглася, може би се изненада госпожа Григорова. За съжаление има такива случаи. Те не са само по инициатива, могат да бъдат и по инициатива на двете страни и във всеки случай стават в сговор на осигурителя и на осигурителя го слагам в кавички, защото това са в повечето случаи данъчно-осигурителни измами, в които обаче, за съжаление, участват и двете страни. И колегите от НОИ, ако така ги поканите и влезете в детайли, те също ще потвърдат, че това се случва в реалния живот.
Те го хващат частично. Хващаме го, по-скоро идва при нас и в фонд гарантирани вземания на работниците и служителите, тогава, когато работодателя уведем в неплатежоспособност. Това, което в НОИ прави впечатление, че месеци преди това, при ясни доказателства, че фирмата не работи, не произвежда, няма продажби и така нататък, се изплащат вместо заплати, се изплащат обещения под формата на така речените болнични, кратко казано. И това става в съгласие на двете страни. Значи, сега, защо по-важният въпрос е защо това се случва? Кой е този, който е дал възможност на Луди да е зелник, ако така се върна към предишното? Нашето осигурително законодателство в случая. Защото аз не знам случай в държава членка, където да се признават права, да се гарантират права, в това число пенсионни права на осигурителен стаж, в това число на краткосрочното обезщетение, без значение дали са за безработица или за, да речем, случая на болест, без да са заплатени реално вноските. Няма такава държава членка в Европейски съюз. Нашето законодателство това го позволява. Знаеме, че контролът е размит, но и не упражнява контрол върху този процес. Това е проблема. Би трябвало да го упражнява НАП и в някаква степен върху трудовите отношения ГИТ. Обаче НАП гони големи данъкоплатци, големите измами с ДДС и това съвсем не му е фокуса, повярвайте ми. Ето това е проблема. Какво излиза? Излиза, че не само работниците, някои са добросъвестни, други не, но и работодателите по същия начин. Една част е на работодателите е много широко, извинявам, само тъй като пример, от който тръгнахме и който дискутираме в момента, това са данъчни измами с невисока честота, но които се увеличават във времето. Именно поради тази възможност, която съществува в законодателство. Но аз продължавам да питам, на какво основание се твърди, че всеки четвърти българин, който си е взел болничен, е здрав. Конкретно, и че 50 милиона са ограбени от работодателите. На какво основание? Не бих коментирал методологията на колегите, как са стигнали до нея. Аз обаче ще отида по-натам. Това, което липси и което, ако го имахме, щеше да е много по-ясно това число. Вероятно, щеше да стъпи на доста по-твърди основания аргументи. Това, което в момента ние нямаме, е интеграция на три регистъра. Простичко казано, за да е ясно за всички. На осигурените лица има такъв регистър, по една конкретна наредба на Министерство на финансите. Има втори регистър на сключените трудови договори, който се поддържа от Министерство на труда, конкретно от НАП. И двата регистъра се поддържат от НАП, но те не са интегрирани. По предложение на Стопанска камера, именно с цел намаляване на осигурителните и данъчните измами и по данък доктовиски лица и за болнични и така нататък, беше въведен един код за населено място. Т.е. всеки изключен трудов договор на нето лице или осигурено лице по трудов договор е видно къде се упражнява, къде е работното място във всичките около, може би, 3-500-4 хиляди са населените места в България. Нали, не ме карите да кажа точна цифра, няма да ви кажа, но там е някъде обхвата. Тоест, ясно е, всеки един издаден болничен лист, не само от кой GP е издаден, макар че ние тук много спекулираме, не спекулирам, по-скоро веждаме в заблуждение и вашите зрители, само 20% от болничните листа са издадени от общо практикуващи лекари. Всичко останало от така речените ДКЦ и от многопрофилни болници. Тоест, ние тук сме се фокусирали само върху общо практикуващите лекари. Върху тях беше хвърлена вината. И тук проблемите не са даже толкова и само по-скоро в осигурителната система, а са в системата на здравеопазване, на погрешните устои, върху които е проектирана тя. Само един пример. Всички знаете, че много от процедурите по клиничните пътеки могат да бъдат извършени буквално за час и половина-два, не с хоспитализация на лицата за 3-4-5 дни да лежат в болница. Но това е масова практика. И тук изобщо... Това е масова практика, защото така са разписани пътеките. Трябва да влезе пациента. Не. Така много често се предпочита от лекарите да бъдат хоспитализирани съответните лица, за да се изконсумира сумата по клиничната пътека. Не обвинявам със своето. Искам право да ме разберат всички лекари. Моето уважение. Само още едно изречение. Защото системата ги принуждава да правят това, за да могат да вържат бюджетите. И общинските болници, и държавните, и така нататък. Само да чуем, госпожа Григорова, навлязохме в естеството на проблема, но съгласни ли сте вие от синдикатите, че всеки четвърти, който получава болничен, е здрав и че 50 милиона лева са взети неправомерно от работодателите? Няма как да се съгласим с нещо, което е недоказано. Това не са официални данни, това са някакви оценки на една от работодателските организации.
Но не сме съгласни категорично работникът да не получава никакви средства през първите 3 дни, когато е болен и когато всъщност има нужда от много повече средства. Само ако позволите да обърна внимание на една част от доклад или анализ, или както са го нарекли колегите от АИКБ, това е така наречения период на изчакване. Това е един от основните им аргументи. Навсякъде в Европа е имало период на изчакване, в който работника не получава нищо. Това не е вярно. Това не е вярно. Именно. Това не е вярно. Затова, когато говорим за европейска практика, призовавам да сме максимално коректни и да не поставяме останалите участници в социалния диалог в позицията, те да правят алтернативни доклади, за да показват каква е реалната ситуация. Нещо подобно беше по отношение на процент прослужено време, ако си спомняте. Тогава се твърдеше, че никъде другаде няма такова нещо. Разбира се, че има. Това с периода на изчакване е подобно нещо. Не можем да твърдим подобно нещо, след като има редица държави, в които този период на изчакване го има, но през това време работодателя изплаща 100% от заплатата, все едно човека продължава да работи. Точно така. Аз погледнах, значи справка в Германия показва, че по закон през първите 6 седмици от болничния заплатата се изплаща 100%. В Австрия същото. От 6 до 12 дори в Австрия, да. В зависимост от трудовия стаж на работника в конкретното предприятие. Господин Бранков, защо според вас една от работодателските организации предложи никакви пари да не получава работника? Можеха да предложат, както в предишни години, да речем 50%, нещо, което според мен ще се случи в крайна сметка. По-скоро общите позиции, които сме заемали четирите работодателски организации години наред, са били завръщани на старото положение, действащо до 2010 година. Нека да припомня на вашите зрители, че тогава ние се подписахме под един общ документ антикризисни мерки, дискутиран, ако не бъркам, месец и повече време, може би 2 месеца, най-вече с тогавашния финансов министър Симеон Дянков, в който и синдикати и работодатели се съгласихме това да бъде временна мярка в рамките на 1 година до, така да се каже, адаптиране на икономиката към най-тежките последици на финансовата и икономическа криза, глобално привнесена за България отвън. Но тогава всички си обещахте, че ще се засили контрола и ще се намерят механизми да се урегулира този процес. Точно така. И още куп други. Това бяха компромисни мерки. Някъде ни отстъпвахме, някъде те отстъпваха, но това беше договореното. И то не се изпълни. А накрая се оказа, че двойно се увеличиха болничните. 10 години, фактически ние, ако следваме логиката на те антикризисни мерки, сме били в криза. Някъде от 2015 година и 2014 даже края и европейската и българската икономика тръгнаха към растеж, така или иначе. Тоест, нашата официална позиция поне е завръщане на старото положение, а именно от третия ден 80%, т.е. 70% първите 3 дни и 80% след това от НОИ. Първите 3 дни кой да ги плати? Първите 3 дни трябва да ги плаща НОИ, така както беше както преди. Както беше по-рано. Но разбира се, при засилване на контрол и свързване на тези регистри, за които ви споменах. Защото ако свържете така здравното досие, условно да го наречем, електронно здравно досие, което още не се е случило, даже аз с изненада разбрах, че едва от началото на тази година в Закона за здравето е дадена легална основа за изграждане на информационна система към Министерство на здравеопазването. До момента са похарчени, между другото, много пари за това електронно здравно досие. Няма го няма. Доколкото знам, става дума за милиони похарчи. Значи, ако имате това здравно досие, вътре е записано за Иван Иванов, на който е издаден 5 пъти болничен лист тази година, е записан кода по международната класификация на болестите. Ако става дума за ТЕЛК, решение, степента на увреждане, вида на увреждане по друга една класификация на Световната здравна организация на функционалността, човешкото здраве, вида и степента на уврежданията, тогава и конкретно институцията, която го издава. Това може да бъде общо практикуващ лекар, може да бъде многопрофилна болница, ДКЦ и така нататък. Тогава за едно и също конкретно лице ще се вижда риск. Ще се вижда една статистическа повторяемост на заболяемост, която може да се окаже, че в реалния живот не е действително, не е възможно. Ако всичко това е на лице и още повече, тук може би изобщо няма да се съгласи колежката от подкрепа, ако работодателят има право на достъп до тази информация със съгласие на лицето,
А той трябва да има достъп до тази информация, включително... И до медицинската информация. И до медицинската. Смятате ли, че защото това е когато редно? Вас ви назначават на работа и вие укриете ТЕЛК решение, тогава ще ви назнача в ЦЕК, примерно, където е несъвместимо с вашето заболяване. Това може да бъде укрито в медицинското свидетелство, което ви издава лекар. Така че, ако всичко това го имаше, информацията беше агрегирана и беше публична в интернет, много от лекарите щяха да се замислят как така цели села и населени места с една и съща диагноза в едни и същи предприятия се появяват. Нали, сещате, че това някакси индикира, че нещо не е както трябва. Или преди национален празник. Или преди национален празник. Да, и така. Само да обърна внимание на това, че ако тези три дни преминат към НОИ, т.е. НОИ да започне да ги плаща, това означава, че или трябва да увеличим осигурителната вноска, или трябва да има допълнителни средства от държавния бюджет към НОИ, за да може да се покриват тези разходи. Това е разковничето. Не случайно сега означава... се повдига въпроса, защото предстоят дискусиите за бюджета. Но това означава още повече тежест върху работника, нали така? Не върху... Тоест, работодателя прехвърля тежеста си върху работника и върху гражданина въобще, нали, който плаща данъци по някакъв начин. Добре, това е причината, трябва... поради която няма как да се съгласим и с този вариант. Колкото до това, дали работодателя трябва да има достъп до медицинското досие на работника, категорично не. Разбира се, че това е чувствителна информация. Ако работодателя смята, че в медицинското свидетелство, което му носи работника, лекаря е излъгал, защо да не излъжи през всичките тези години лекаря, в които попълва здравното досие? Нали, в крайна сметка, трябва да има някаква базово ниво на доверие към специалистите, за да може да функционира държавата въобще. Според мен това е много дискусионен въпрос, да има достъп. Много до дискусионен и забележете, защото... идват и нови. Всъщност те вече са въведени, приети са нови изисквания през Закона за хората с увреждания, които върху работодатели с над 50 работници пада задължението за назначаване на 2% персонал с хора с трайни увреждания. Т.е. с над 50% решение по ТЕЛК нервотоспособност. Примерно достъп до един регистър за решенията на ТЕЛК би могло да се мисли, но... В момента един български работодател с над 50 броя работници... има много друга информация. Да, има. Затова не върху цялото, а върху конкретен обхват, ограничен от закона, най-след това следва закона, да кажа, а не подзаконов акт. Но мисълта ми е, че с влизането в тази информация, в момента по закона за хората с трайни увреждания, работодателя няма информация колко от персонал при него са хора, които имат над 50% загуба на работоспособност. Той няма достъп до тази информация. А има задължение да назначи хора. 2%. Значи, или едното, или другото. Ние пишем нормативни актове и законодателни подзаконова база, които технически не могат да бъдат приложени. Законодателя казва ли над колко процента нетрудоспособност трябва да се назначи? 50% са така речените хора с трайни увреждания. По новата дефиниция на закона за хората с увреждания, пак казвам, добросъвестен работодател може да знае, но може и да не знае колко каква част от него е персонал на хора с такива трайни увреждания. Въпрос, той може да ги е назначил при условия на работа, които са по принцип има забрана за тяхното назначаване, но когато лицето укрива, било, защото не може да си намери друга работа и така нататък, отговорен е работодателя. И той тогава става лошия, черния и така нататък. Но аз исках да попитам госпожа Григорова, защо според вас трябва да се увеличи осигурителната тежест за сметка на работника, за да може НОИ да изплаща 80%. Ако отпаднат всички недобросъвестни хора, които се вземат болничен, това е тогава въпроса. Би трябвало да стигнат ако парите. Ако отпаднат всички недобросъвестни, само че когато казваме няма да плащаме първите три дни или първите три дни ще се плащат от НОИ, това означава, че приемаме по презумпция, че всички са... Всички, които получават болнични, са по някакъв начин излъгали, злоупотребили и така. Тоест, ние в момента не вкарваме никакъв механизъм, който да отсява фалшивите от истинските. Просто решаваме по принцип, че първите три дни ще се плащат или няма да се плащат от работодатели, ще се плащат от НОИ. Няма значение. Това се представя като някаква мярка срещу фалшивите болнични. Това не може да бъде мярка срещу фалшивите болнични. В Европа, тъй като все пак много обичаме да се позоваваме на Западна Европа,
има редица други начини за контрол. Редица други начини за контрол. Включително по искане на работодателя се прави проверка. Ако едно лице е... му е предписан домашен режим на лечение. Зачи, дали си вкъщи? България има такава възможност? Да, да. Част от болниците си издават точно при режим. Не знам да се правят домашно лечение. Има и три режима, доколкото спомням. Стационарен, домашен и болничен, да. Ако не се лъжа. Има право движение да бъде в част от заболяването. Но такъв контрол... Тоест, работодателя може да отиде да го преследва къде се намира в пространството. Да. Така, но може да се направи проверка. Е ли този човек вкъщи, след като трябва да си е вкъщи? Или има режим, при който не трябва да е вкъщи и пак е в болнични. Така че, да, освен това, работодателя, аз тук имам статистика за издадените на болнични места според структурата на предприятията, броя на заетите. Да. И фактически при малките, които са примерно до 9 души, микрофирми, семейни фирми и така нататък, работодател нито има средства, нито възможности да назначава доверен лекар, да прави всичките тези проверки. Това са абсурди, разбира се. И всички знаят, че това не може да се случи в реалния живот, но така, хвърляме го в пространството, разбира се. Той няма как да е компетентен. Дали, да речем, инфекцията, аз често използвам този пример, е бактериална, или е от някакъв друг происход, то няма такава компетентност и квалификация. За да не ме доверен лекар... Господин Белев е пресметнал, че всеки четвърти е здрав. По косвени данни, някой... защото вижте, когато, примерно на дъното на кризата, когато бяхме, говоря за 2012-2013, даже ако сеща протести и така нататък, имаше висока безработица и така нататък, тогава е най-малко брой издадени болнични листа на едно осигурено лице за тези рискове. Което подсказва, че тогава самите работници се въздържали да се възползват от тази възможност. Да. Знаете ли, аз познавам работодатели, български фирми, които дават бонуси на работниците. Например, ако той няма нито един ден отсъствие през месеца, той получава определен бонус. И наистина неговите служители правят всичко възможно да отсъстват. Разбира се, ако той е болен, не е желателно да работи, защото ще разболее. И ще има и други... Животът е шарен. Работодателите са различни. Затова аз много някакси така неглижирам това общо говорене за работници и общо говорене за работодатели. Има най-различни видове работодатели. Аз споменах и за данъчно-осигурителните измами. Това не може да се лепва на всички български работодатели. Така е, да. Значение дали са в малкия бизнес или в по-едрия бизнес. Но е показателно, че и в момента се противопоставиха интересите на едната група и другата. Само да ви попитам, понеже няколко пъти до сега работодателите правят опит при обсъждането на бюджета да внесат подобно предложение, т.е. да отхвърлят този, как да кажа, хумот, който им беше наденат в навечерието на кризата. И тогава предложението беше 50% да се плаща. Дали в момента това не е един опит? Най-масовото предложение е да връщане към старата практика, за да няма нарушени права на добросъвестните работници. Нали? Това е предложението, което през годините най-често е било отправено. И са вадени аргументи срещу него. Тоест, според Българската стопанска камера е добре да е 80%. Това са нашите официални позиции в този момент. Аз не казвам, че предложенията на колегите не следва да бъдат обмислени, дискутирани с експерти и на социалното осигуряване, и на здравното, и на здравопазването, и на синдикатите, разбира се, на всички социални партньори. Така че има място за дебат. Има проблем и просто да си затварям очите пред него. Той е мащабен. Числата показват, че ние имаме двойно увеличаване на средствата, които се дават. Вярно, че това е частично поради увеличаване на осигурителния доход и на заплатите. Но забележете, ние в момента, в 2019 година, имаме по-малък брой осигурени лица, отколкото през 2008. Това трябва да го имаме предвид. Ние загубихме 400 000 работни места в периода след 2008 до към началото на 2010. Около 120-130 000 само в строителството. И в куп други отрасли, разбира се. И не можем да ги наваксаме. И не ги наваксаме се още с около 50-60 хиляди работни места. При вече дефицит, вече при смяна, така да се каже, на ситуацията. Госпожо Григорова, в Тристранния съвет трябва да бъде обсъден този въпрос.
Няма причина да бъде обсъждан в Тристранния съвет, докато няма официално предложение за това. А такова официално предложение няма и не може да дойде от АИКБ. Може законодателна инициатива, за съжаление или за радост в случая, социалните партньори нямаме. Но преди малко вие споменахте, че има фирми, и те не са малко, които дават бонуси, ако човекът не отсъства цял месец от работа. Има и наказателни такива мерки, като например ваучерите за храна, които се ползват, се дават в някои предприятия, не се дават, когато човекът е отсъствал над еди колко си дни в месеца. Тоест, работодателите имат безкрайно много варианти, в които, ако искат, да се борят с така масово взимане на болнични. Очевидно това не е така или поне ако се прави, се прави с тяхно съгласие. Не, защо? Категорично. Значи, защото те иначе могат да накарат работника да остане на работа. Значи, с това, което дори вие казахте, бонус за това, да, че не е отсъствал. Да, много тези фирми. Те ами нека да станат повече. Бели лястовици също. Нека да станат повече. Не, вижте, категорично това не е масова практика, при която работодателя праща работника да си вземе болничен. Това, че има такива случаи, че те се увеличават, аз в момента не мога да говоря за техния дял от общото, но факт е, аз затова предложих да поканите колеги от НОИ, които ще потвърдят думите ми, че този тип данъчно-осигурителни измами се увеличават. Включително във връзка с новите преференции, новите, те вече са на година и половина, две, които бяха дадени за достъп до фонд гарантирани вземания. В случая на несъстоятелно само на работодателя. Голяма част от фирмите, които се подреждат към този фонд, преди това са консумирали точно два. Месеци наред, без да работят, плащат обещания масово. Значи цялото предприятие от 50-60 и повече души се е разболяло, много често от една и съща болест. Нали? Е такива фрапантни случаи. Трудно се справя осигурителната система. Контролът споменахме, че поне за мен е неефективен към момента. Това е проблема. Няма смисъл да констатираме проблема. Той е ясен. Проблема е огромен. Той е за работодателите. Те пък не са длъжни да плащат. Две думи. Да плащат. Тъй като формално госпожа Григорова има своето основание, кой има право и кой няма право да внася в НСТС законодателни предложения. Факт е, че там и по коих са на труда се внасят проекти за нормативна база, нормативни актове на правителството най-вече. Но и по делегации на законодателни актове, т.е. законопроекти, които се обсъждат на Народното събрание, касаещи трудови осигурителни отношения, жизнено равнище, доходи. Това е факт. Не, че нямаме традиции и практика в предишни години да се гледат пакет предложений на работодателски и на синдикални организации. Много често, за съжаление, правителството използва това, че ние не можем да постигнем съгласие по даден проблем. Примерно такъв е случая с определението на механизъм за минималната работна заплата. Правителството е в преглотивите си да вземе решение, да, след като се е консултирал с социалните партньори, но предпочита да не го прави. Беше спомената една тема, аз не исках да я разширявам, но дебата за така речения клас прослужено време съвсем не е приключил. Той има чисто правни аспекти, включително нарушаване на Конституцията. Много често ни се казва, вие не сте хората, които могат да тълкуват Конституцията, абсолютно вярно, но тези, които могат да сезират Конституционния съд, не го правят. Това е по-интересният факт, очевидно те имат своите задръжки. Между другото, на работодателите отговори единствено президентството, тъй като ние предложихме този въпрос да бъде отнесен в Конституционния съд. Да се премахне клас прослужено. Да се произнесе Конституционния съд по текста на Кодекса на труда за съобразяване, съобразено с член 45, мога конкретно да цитирам от Конституцията. Никой не го прави. Получихме само един отговор, защо не го прави. И отговора не беше по правни мотиви, правни съображения, а по чисто социални мотиви. Социално неприемливо, защото някой заплати много рязко. Но антиконституционно, забележете. Това е нашето твърдение. То подлежи на доказване, която, разбира се, в Конституционния съд. Практиката, за която спомена госпожа Григорова, да, факт е, има тя касае основно армия и държавни служители, то не е във всички държави членки. Факт. Това е една тема, която винаги преобсъждаме. А не задължение към частния сектор, въведено в България, между другото, 51-а година. Когато е прият първия кодекс на труда в България, който преписва постановки от Кодекса на труда на съветското законодателство от 22-а година. Това е предисторията на проблема. Това е дисертабилна тема, между другото, за всеки един юрист, който би се взел да я разработи така в детайли. С
само да ви, понеже беше казано, че само за армията и държавните служители. И тук таме с колективен трудов договор. Тя е правила анализ и е наясно. Тук таме обаче не е тук таме, а е масово. Не, това абсолютно не е вярно. Когато заговорим за минималната работна заплата, често ще чуете, че се твърди, че в част от европейските държави минимална работна заплата няма. Това не е така. Има я, само че е в колективни трудови договори. А не в националното законодателство. Там, където има обаче силни синдикати и работодателски организации, които са по-представителни, които имат покритие в различните браншови сектори и няма един служител, който да не е покрит от колективен трудов договор. Е, в тези колективни трудови договори има и така наречения процент прослужено време. В България това е името, от друга да е различно. Което означава, че го има и в частния сектор. Не е само в държавни. Плавно тръгнахме към темата за минималната работна заплата, но исках само още нещо за болничните последно да уточним. Министър Бисер Петков каза, че това е възможен вариант, първите 3 дни да не се плащат, но е социално неприемлив. Шефът на социалната комисия в парламента, доктор Хасан Адемов, също каза, че това не е добро решение. Той предложи друго решение, исках да чуя вашето мнение, да се съкрати времето, което за болнични, което може да дава един лекар. Сега е 14 дни непрекъснато, да се намали и в рамките на една година, ако не бъркам, беше 40 дни, да се намали това време. Това ще реши ли проблема? По какъв начин би могло да го реши, след като първите 3 дни пак са си там? Да. Те няма как да ги намалят под 3 дни. Не може да оставят на лекаря възможност да дава болнични само за един ден. Това не е реална мярка за борба с евентуални фалшиви болнични. Просто не е. И всички го виждат. Но тъй като се опитват да отговорят на търсенията на работодателите, се опитват да предложат нещо. Трябва да спрем да правим някакви хаотични промени, просто за да правим промени. Време е да правим промяна, когато решим, че наистина тази промяна ще сработи. Значи аз бих казал друго. Промени са необходими тогава, когато има големи проблеми. Такива има. И не само в тази сфера, в много други сфери. За съжаление, в трудовите и осигурителните отношения. Не е най-доброто време преди избори да се внасят законопроекти на тази тема, тъй като ние в момента сме затрупани с такива, бих казал, популистски част от тях законопроекти, които се харесват на всички. Целият проблем е кой плаща сметката, дали това практически може да се приложи в някои случаи и така нататък. Но на място за дебат има. И ние първо трябва да видим анализ на практиката в държавите членки, то от официалните институции, за да няма спекулация дали работодателите правят съответната сравнителен анализ или го правят синдикатите. Нека да видим официалния анализ как е по държави членки в детайли и да видим проблемите в тяхната цялост, да обвържем регистрите, за които споменах. В момента държавните институции не искат да се занимават с електронно правителство. Нали? А се похарчиха много милиони по този въпрос. Да видим интеграция. Окей, те възразяват срещу достъп до индивидуалната информация. Да видим агрегираната информация, да я видим по населени места, по икономически дейности, по заболявания, по кодовете на класификацията на болестите на Международната здравна организация. Тогава ще лъснат големите пробойни, които имаме в сега действащото законодателство и практики, проблемите, които имаме. Така е, само че това трябваше да се направи по-рано. Да. Не, това е много хубаво. Ние трябва да имаме тези данни, които спомена господин Бранков. Но те по никакъв начин нямат... Ние в момента знаем, че има проблем. Ние не знаем мащаби и вида на проблема, да, в детайли. Окей. Само че това за пореден път и по-ясно ще ни каже, да, имате проблем. Но какво да правим е въпроса от тук на след. След като вижте, ние 10 и в момента години знаем, предложения, за които ви говоря, не се приемат. И сега казваме, закъснели сме. Не сме закъснели. Що да сме закъснели? Защото 10 години това може да стане преди 10. Айде не, 10, преди 5, преди 6 години. Като не е станало, е хубаво да стане от сега на сетне. Гарантирам ви, че няма да станат и следващите 5-6 години, ако работим със същия темп, с който приеха предложението на Стопанска камара за код за населено място в трудовия договор. Това е така. Да ви попитам за минималната работна заплата. Казва, че до година става 610 лева. Трябва ли да се увеличи по-значително? И трябва ли, ще има ли по браншове минимални работни заплати? Значи в момента има по браншове договорени в колективен трудов договор. Колежката правилно засегна преди малко въпроса. Обхвата на тези колективни трудови договори засяга само представените страни. Те имат процент синдикално покритие, ние имаме покритие на работодателските организации. Там някъде на браншово ниво това става ясно.
нали? Но не за всички, защото не може да възлагате на трето лице задължение, което сме договорили между нас двамата. На вас да ви възложа някакво задължение, което ние сме уточнили помежду си за минимална заплата по бранш. Защото някои от колегите така си представят това договарянето и в момента съществува.